Сега ще правим България. Какво ще правим? България. Да или не? Да. България? Да. Сега да почваме. Така да пише аз, за да става хубаво. Ето и излезнаме. Тази или тази. Тази е много хубава. Добре, ще отива. Това. Така. Така шапката. То е българище, не е така слеща. Да пише България, още веднъж. Я. Очилата излези в име. Това не. Сега Българище. Тази хубаво ще отива. И тук ще пишем Българище пак. И не. Българище. Пак тази неща, но така има карта. И пише да. Българище. Така. Слагам. Българище. Българище. Готов нашия България. Това пак ли дойде? Да правим България и колата. Ето, стой. Ето нашия кола. Горе бяло. Смахни тази нещо. Смахни. Добре ли? Смахни тази нещо. Ще правим колата. Плаката България. Ще помагаш ли на мен? Ти? Ама това е на твоя кола. Добре. Нещо правя. И ме чакайте малко. Нещо правя. Моите колата ми. Ти преправи. Аз сега много смена се. Така. Аз кой писа? И тук да слагам. И байрака слагам. И къщи ще правим. И толкова стига за мен. И докато момче да прави. Аз съм готов. Добре, сега другото момче не е готов още. Той ще прави.
Bu. To je Azerbejdžan. Sлагаме Bulgarist. Не Азербайджан. Ние правихме Азербайджан. Така ли? Още аз правя, не причитаме на бързо. Да отиваме сега. Горда стара планина. Горда стара планина. Аз отивам на друго малето. Мен чакайте. Вие къде отивате? Вие не чакате мен. Оп. Стой. Стой сега да го мълчи, да се заплачи. Къде отиваме? Къщи ще правим. Тук. Оп. Оп, ти ко правиш? Ало се сториш на мен. Ето тук ще правим къщата. Добре, аз тук да слагам колата. И ти слагай тук. Оп, що идеш на мен ти? Ти викам на директора. Нашия България ще става тази къща. Голямо къща, голямо. Ей, майко, чакайте малко сега. Сега да слегам тук вана. Отворих тази вратата. Да слагам тук колите. Така като мен. Аз ще слагам първо, защото съм черни коли. Идвай, стой. Малко плюс, да. Оп! И слагай при нас ти. Идвай. Оп, малко опред. Идвай. Толкова стига. Като нас прави колата. Не слагай там. Колата. Вече не може да става хубаво на шието. Твоето кола. Сега ще рисуваме къщи бяло. Също което бяло. Добре ли? Чувате ли ме? Сега. Сега отварям гаражата. Отвори гараж. Сега къщи. Но. Я ще дам къщи. Да. Сега. Ти. Бяло. Ти ще слагаш така ламби. Добре ли? Да. Монка. Ще пишете България. Аз ще слагам. Нашия саменцут. Слагайте бързо. Слагайте. Ти къде отиваш? Да. Зелено. Не така, не. Тук зелено. Нищо. Слагайте тук зелено-червено. После тук зелено-червено. Не. Тук зелено и тук зелено. Червено и червено.
Слагай ти. Не е така, бе. Ти още не знаеш да играш Roblox. И тук зелено слагай. Червено, червено. И хубаво. Да. Идвайте да пише. Аз ще пиша. Така. България. Сте хубаво. Добре. И вътре да и вънка има ли? Добре. И вънка да слагаме така неща. Идвайте. Идвай. Влизай вътре, влизай. Бързо, бестият. Ще правим Русия. Тук. Вънка. Теория са и ще слагам материалата, ама материал, да има. Слагай тук, така неща. България. Аз ще пише бегай, ти слагай, така е. Мамите. Аз тук да отивам да пише България. Кой ще слага? Ти. Ама аз не мога да пиша флаг. Не, аз ще пиша флаг. Ама ти не мога да пише на ми. Аз писах, ти ще слагаш ламбите. Как не знаеш какво ще правиш? Ламбите! Къде? Вънка! Къде? Тук ще слагаш ламбите. Абе ти вътре. Писайте. Благодаря. Слага ли ламбите? Ето. Добре, сега влизай. Аз ще слагам на терасата. Не мога да свършиха ми. Място, така ли? Свършиха. Място ли? Да, мястото свърши. Добре. И ще правим Русия. После Германия, после Америка. Какво е Америка? Америка. Бяла, зелена и червена. Аз нямам място. Аз идвам слагам. Червеното, нашата България. Нашата страна. Червено. Влизаме. Юпи, влизаме, свърши тази работата. Отиваме вънка да гледаме как става нашия България. Хубаво става. Да, хубаво България. Нашия страна, но обичаме Турция и Азербайджан и България. Аз скачам. На кой момче е тук? На кой момче ли? То с България? Не. И е тук ти момче. Ще свърши видеото. Да правите лайк. Ще правите и с... Абе, отивай при моето приятела. Отивай. Айде. Ти отивай при приятела. Аз ще стоя терасата. Ще правите лайк и абонирай се. Ще идва Русия, като напред не му идва. Чао.